както визуално вие със сигурност сте се потопили, изкачвайки този монумент, да ви потопи, разбира се, и с това, което сме запечатали в историческите анали за свободата на България. Професор Петко Петков. Уважаеми сънародници, гости, скъпи ученици, млади хора, млади българи, има места в нашето отечество, където националната енергия е събрана в едно. Този славен връх Свети Никола и отсрещния Шипка са едни от тези места. Днес сме се събрали да спомним подвига и да отдадем почит на освободителите на България, българи и руси, на тяхната дързост, смелост и саможертва. Историята на освободителната война е известна отдавна, но не е лошо да припомним, че поредицата от събития, завършила с възстановяването на българската държава, започва с кръвопролитното и саможертвено българско въстание през април и май 1876 година. След жестокото потушаване на българския бунт от османските власти, европейските велики сили най-сетне обръщат внимание на дългогодишните искания на българите за политическо освобождение и самостоятелност. По предложение на Русия е свикана конференция на всички големи държави в Цариград, която да се опита да намери мирен изход от поредната източна криза. На този форум в края на 1976 година е изработен общ документ, подписан от всички велики сили, който предвижда автономия за почти всички български земи. Такива, каквито ги е признал султана в границите на протодържавата, българската екзархия, от Тулча до Охрид и от Видин до Отрин. Това би било едно разумно и оптимално решение на българския въпрос, но за съжаление, по съвета на някои заинтересовани големи държави, султанът отхвърля това предложение. Така към края на 1976 година мирният изход е блокиран и Русия тръгва да се готви за война. Преди да почнат бойните действия, Русия сключва няколко споразумения с заинтересовани държави, на които приема известни ограничения. Така, например, с Австро-Унгария тя приема да не създава голяма славянска държава, а на английската дипломация обещава да не застрашава проливите и Цариград. Тъй или иначе, пътят към войната е открит. Плановете на руското военно ръководство предвиждат стремително вклиняване в турския тил и бърза война, макар силите на Русия да не са толкова големи. Османците от своя страна разчитат на големите укрепления по Дунава и на особено добре укрепения четиригълник от крепости Русе, Варна, Шумен, Силистра. По този начин войната се очертава в началото без ясен изход. В рамките на руската армия има привлечени много съюзници. Не по численост, а по важност на тяхното съдействие аз бих сложил на първо място българското опълчение, което е създадено от начало в границите на 7500 души и на което се отдават от начало само охранителни функции. Но освен него, в хода на войната, на русите помагат много българи от цялата страна, които имат ролята на разузнавачи, водачи, преводачи, осигуряват храна, медикаменти и по този начин продължават фактически българското национално освободително движение от Възраждането. Румънската страна също е включена в войната с най-малко 40 000 армия. Румъния воюва не за територия, а за своята независимост. По-късно, когато всичко става ясно и Плевен вече е паднал, във войната на страната на Русия се включват и Сърбия и Черна гора. Така в началото има известен паритет. Приблизително около 200 000 е руската Дунавска армия, толкова са и османските сили на Дунавския фронт, макар че Турция разполага с почти 500 000 армия. Има военни действия и на Кавказския фронт, но те са встрани от нашето подозрение. Първото преминаване на руските войски през Дунава и първите освободени български земи са в днешна Северна Добруджа, която отдавна не е България.
Тогава обаче тя е част от българската екзархия и можем да кажем, че тамошните селища Мачин, Тулча, Бабадак, Хърсово са първите освободени от долнодунавския отряд, командван от генерал Аполон Цимерман. Тази маневра е тактическа, за да отклони вниманието на турците от основния удар, който е нанесен през Свищов на 15 или по-новски от 27 юни 1877 година. С огромно усилие, но и с помощта на българите разузнавачи, руската Дунавска армия се прехвърля на южния бряг на реката и освобождава този дунавски град. От тук руските войски се разделят на 3 отряда. Предният щурмови отряд, командван от генерал Гурко, в който е включено и българското опълчение, има задачата да освободи старата столица Велико Търново и да превземе и охранява основните стропанински проходи. Западният отряд, командван от генерал Криденер, има 35 000 бойци и трябва да превземе Никопол, тъй като е голяма крепост, и да се насочи към западните планински проходи. А източният отряд, наричан още Русчушки, има много тежката задача да блокира от Русе до Еленския Балкан на около 120 км огромните турски сили за тази линия в гарнизоните Русе, Разград, Шумен. Предният отряд на генерал Гурко освобождава сравнително лесно старата столица Търново, където те са посрещнати с истинска радост от местното население, и извършва една изключително интересна маневра, за да освободи прохода, в сърцето на който днес се намираме. Основните сили на генерал Гурко заобикалят от юг през Хаинкьойската пътека, Казанлък и селото Шипка, а от Габрово идва друг отряд. Защитниците на прохода османци не очакват такава изненада и затова сравнително лесно от 4 до 7 юли по стария стил тази важна позиция, прохода свързва с Северна и Южна България, е освободена от русите. С това задачата на Гурко е изпълнена, но той откликва на желанието на българите от Старозагорско да продължи настъплението си. Предният отряд тръгва на юг, освобождава и Стара Загора и тук, за голяма негова изненада, се натъква на една огромна за мащабите на този отряд 40 000 редовна турска армия на Сулейман Паша, която бързо е пристигнала от Западните Балкани, за да спре това стремително руско настъпление, какъвто е основният замисъл. Срещата на предния отряд и на армията на Сулейман е в Старозагорското поле, при селото Джуранли, днес вече Калитиново, което е и всъщност първото кръщение на българското опълчение на 19 по-новски от 31 юли. Боят е тежък и неравен, но опълченците се бият смело и правят огромно положително впечатление на своя командир генерал Столетов и на командващия руските сили генерал Гурко. 4 знаменосци загиват под славното самарско знаме, но то не попада в турски ръце. Разпуснат след тази загуба, предният отряд е разформирован и разпределен по различни позиции на Стара планина. А турците, както ви е известно, пожаряват и ограбват и Стара Загора, и Нова Загора, и селата помежду им. От тук насетне генерал Фьодор Радецки, командващ целия укрепен старопланински масив, трябва да отгадне откъде Сулейман Паша ще мине през Балкана, за да се свърши с турските войски в Северна България в двете групировки. Част от тях в Четиръгълника, а другите вече блокирани в Плевен. За съжаление, в началото генерал Радецки не успява да отгадне турския замисъл и насочва основните си сили към Твърдишкия проход. Когато на 9 август по стар стил или 21 по нов започва настъплението на Сулейман Паша от селото Шипка през прохода, Столетов, който командва тукашната позиция, докладва в щаба: 27 000 турска армия идва от пътя от към Шипка, а горе на върха в този момент са само 5500 руси и българи. Това е Орловския полк, част от Габровския отряд и 5 дружини на нашето българско опълчение. Затова и тази епопея винаги ще се помни и тези боеве никога няма да бъдат забравени. Те наистина са една от най-героичните страници на освободителната руско-турска война. Редуват се атака след атака, но първият ден българи и руси успяват да отбият турския наплив
А късно след обед на 9 август или 21 идват първите подкрепления. На 10 август Сулейман прегрупира войските си и не атакува. Това е удобна възможност за подкрепленията, които идват от Габрово и от Търново към защитниците на прохода. На 11 или 23 август са най-тежките боеве по тези места. Всички може да видите укрепените места край паметника на свободата, на които се разиграват тези битки. Тук е разположена предната позиция, която е атакувана фронтално и стремително от многобройно превъзхождащия турски противник, но героите на Шипка, на връх Свети Никола, се държат смело и успяват да отбият атаките дори с хвърляне на камъни, дървета и трупове на загинали войници. Това не може да не респектира османците и Сулейман няколко пъти донася, че това е изключително жестока, невиждана от него съпротива и отбрана. В края на деня 11 август идват още подкрепления и защитниците на тази позиция стават вече 7500, което е по-добре от началото. На следващия ден следват нови атаки, отбити от пристигналия вече и поел командването на позицията генерал Фьодор Радецки. И така до 14 или 26 август, когато турските атаки на августовската операция приключват с траен и категоричен неуспех за Сулейман Паша. Значението на тази битка е огромно. То пречупва турския замисъл и осуетява опасния план 40-хилядна армия да се съедини с големите турски сили, блокирани в Плевен и в Шумен, Варна и Русе. Затова и ние отдаваме почет и винаги помним подвига на руси и българи през тези тежки августовски дни, подпомогнати от българското население от Габровско през цялото време на битката. През лятото на 77 русите имат проблеми и на други места. След трите неуспешни атаки на Плевен, който не е голяма крепост, но в него се е укрепил Осман Паша, се решава да се премине към блокиране на тази част от турската отбрана. След продължителна няколко седмична блокада, новодошлия командир на позицията генерал Едуард Тотлебен успява да принуди турците да се опитат да излязат с бой и да загубят и Плевен. Отбранителят на този български град, генерал Осман Паша, предава сабята си и се предава целият гарнизон на 28 ноември по нов стил 10 декември 1977 година. С тази победа е отворен пътя на западния отряд към неговата естествена цел – високите старопланински проходи. Затова, понеже е ясно, че в Северна България войната е почти спечелена от Русия, по това време започват преговорите на Сърбия и Черна гора за включване на страната на Русия във войната. Източният отряд, чиято задача, казах, е изключително тежка, да брани една дълга линия от Русе до източна Стара планина, успява успешно да отбие атаките на многобройно по-големия турски противник при Бяла, Златарица и Елена. През началото на зимата руското командване е изправено пред тежка дилема. Да остави войските да се починат и отдъхнат, а многобройните ранени да се лекуват, което ще позволи обаче на турците да прехвърлят много резерви и да започнат едно пролетно настъпление следващата година, или да рискува невиждано досега и неправено зимно настъпление през Балкан. Решава се второто и то е така, защото русите от начало до край знаят, че могат да разчитат на огромната помощ на българския народ, а през зимните условия тук тя е изключително необходима. Българите водят русите, помагат им, разузнават много успешно и рисковано полза на тях, осигуряват храна и фуражна добитъка, вървят в предни позиции със своите чети, участват пряко в сраженията чрез българското опълчение. На 3 места през декември русите преминават Балкана в тежки зимни условия. Новия западен отряд на генерал Гурко успява да премине в изключително тежки зимни условия през западните пътеки и на 23 декември по стар стил или 4 януари 1978 да освободи София. Оттам по Струма продължава да атакува на юг. Отрядът на генерал Карцов преминава при Троян, воден от български чети също, и навлиза в подбалканската котловина,
А в края на декември от тук тръгват няколко лъча, 3 лъча на руските освободителни войски и българското ополчение. До този момент от августовските сражения Шипка е била в ръцете на руси и българи и през цялото време е отбранявана. След неуспешния опит на Сулейман през септември отново да атакува тези позиции, следва прочутото шипченско стоене, което е една величествена страница от историята на войната. В края на декември обаче позициите се раздвижват и силите на руси и българи атакуват огромната и силно укрепена позиция между селата Шипка и Шейново, които може да видите на юг от тук, с 23 000-ната армия на Вейсел Паша. Двудневните сражения дават успех и Пашата е принуден да предаде цялата централна турска армия в ръцете на руси и българи. Това е третата голяма битка с участието на опълчението и затова, както виждате, паметниците на бойната слава са много в този край. Моралното значение на тази победа е огромно, защото от тук до Пловдив и Одрин вече няма кой да спре напредващите руснаци. Именно за това след победата при Шейново турците се опитват да бавят, като предлагат преговори за примирие. Те се водят в Казанлък на 8 януари по стар стил или 20 по нов 1878 година, защото там в Казанлък по това време е щаб-квартирата на главнокомандващия княз Николай Николаевич. Тук за пръв път русите предлагат на Турция условията за мира, а те са онова, което е начертала Цареградската конференция, т.е. границите на българската екзархия, 18-те епархии, това са почти всички български земи, да стане княжество България, но без разделяне на два автономни вилаета. Турските паши вдигат ръце, отказват да подпишат такова примирие, а руското настъпление през януари продължава. След като падат и Пловдив и Одрин, турският щаб няма повече избор. На 19 нов стил 31 януари султана се разпорежда и в Одрин турците приемат така наречените основи на мира. Това е първият документ от изхода на войната. Той предвижда категорично създаване на българско автономно княжество върху всички земи, населени с българи, но не по-малко от тези начертани на Цареградската конференция. По този начин Русия изпълнява мисията си на мандатьор на великите сили, каквато е поела, и налага на Турция границите на Цареградска България като основа на бъдещото българско княжество. Само след месец, след 19 януари обаче, основният преговарящ от руска страна граф Игнатиев успява да принуди турците чрез един демарш наблизо до Цареград да подпишат и предварителен мирен договор. Това е прочутия Сан-Стефански мир, който ние българите много харесваме, защото освен цареградските граници, той включва и широк излаз на Бяло море. Сан-Стефанският договор също почива на етническата карта на българите и разбира се една прекрасна начало на новата българска държава, но той е силно отхвърлен от западните велики сили и става основа за полемика между тях и Русия. В следващите месеци борбата минава в полето на дипломацията. Русия е принудена да отстъпи и да се споразумее с основния си противник Англия да има по-ограничени граници бъдещото българско княжество. Така се стига до окончателния мирен договор, подписан в Берлин на 1 нов стил 13 юли, който за съжаление дава свободата на България в ограничените граници между Дунава и Стара планина. Това е княжество България, което ще има правото само да си избере княз и да се напише основен закон. Останалите български територии са поделени в различни части. Една част от тях остават в Румъния, това е Северна Добруджа, други са дадени на Сърбия, това е Нишкия край. Южна България, където се вдигна героичното априлско въстание, остава като изкуствено обособена провинция Източна Румения, а цяла Македония и Тракия са оставени в Османската империя. Както казва екзарх Йосиф, за свободата на българите от княжеството се наложи да платят техните братя в пороби на Македония и Тракия. Така или иначе обаче, с Берлинския договор се възстановява българската държава. Това е една от основните цели на българското възраждане от първата му проява, българската завера от 1835 до последната героичното априлско въстание.
Затова ние с основание наричаме тази война освободителна, защото чрез нея и след нея имаше вече българска държава след почти 5 века прекъсване. Затова помним и ще помним подвига на българи и руси и героичните боеве на връх Свети Никола и Шипка, защото това е истинския урок на историята. Да не забравяме тези, на чиято кръв и кости лежи днешната ни свобода. Затова нека да помним и нека да тачим освободителите на България, българи и руси, и славата на Шипка да трае вовеки. Благодаря ви.